И така, ще играем една игра, която се нарича да броим снегорините в София. Понеже тук тия дни, нали, валеше и хората казаха, че не се е чистало. Сега, днеска е 16-ти. И официално, прямо да кажем, една седмица ще броя снегорини. Колкото съм видял, днеска е 16-ти, приключил съм работа, цял ден е валял сняг. Еми да, нека почваме. Сега, тук ще ви покажа. Специално заради тях спрях. 1, 2, 3, 4, 5. До момента 5 снегорина. Верчета, пак е петък. Мислих да направя клип как броя снегорините, обаче... Абе, цяла седмица броя снегорини, мамка му и ми писна. Време е за влог. Така, сега говоря смело, защото Ива не чува. Тя се къпе. Перфектно! Перфектно време за сноуборд, пичове. Така, какво имаме за закуска? Пици. Пици, мици, фрици. Нали знаете, пицата е като секса, никога не е лоша. Сега отиваме от нашия човек да вземе едни ски. As always, Sofia Rent Center, motherfucker. И... София времето е пълен булшит. Ще видим какво е горе на Валенце се люле. Валенце се люле. Е, Валенце се люле, бе. Какво направя? Валето се нарича тази писта. Добре, и така... ако обичаш, не е фалшиво. Искам да купя сладолед на мама, на мама. Искам да купя сладолед на мама. Ама и купихме само ски обувки. В обектива са 4, 3... Така, вчера беше супер як ден, мина перфектно, ски, с мама, с приятели, всичко беше чудесно, денят беше страхотен. София беше шибана мъгла, горе беше като на Олимп, цветя, сняг, лифтове, усмихнати хора, слънце, бате,
беше супер яко.